Готини хора, вече сме тук в град Пловдив, само ден преди събитието Gplay TV Gaming Hardware Weekend. Да, успяхме да съберем и двете неща в едно и вече сме в комплекс Сила и след малко ще ви покажа залата. Общо взето, каква е идеята на това видео? Ви просто да се хайпнете и да видите какво сме подготвили за вас или по-скоро какво подготвяме за вас, защото процесът все още тече и аз мисля да притесна всеки един от колегите. Така, започваме с това, което е точно зад този шармантен, невероятен магически оператор, а именно масите, където ще получавате вашите гривни и ще чекирате вашите билети. Както виждате, вече има поставен дезинфектант. Ако мога го объркам още един път, ще го объркам най-вероятно. Виждате красивия Пловдив през този кръг. И наистина нещата са много сериозни. Тук ще има хора от екипа на Gplay, които ще се погрижат да не се бутате, да има достатъчно много разстояние и да спазваме епидемичните мерки, които са зададени. Сега обаче ви каня навътре към студиото. Студиото? Не точно, към залата. Където, разбира се, вече и акустиката е малко по-добра. Наистина, само искам да обърнете камерата и да видите само малка част от това, което ще предстои. Ето така, общо взето, това ще е първото нещо, което ще зърнете, когато влезете в залата. В дясно от вас ще се забъркате с гейминг зона, която каква е, колеги, извинявайте. Това е Маринката, Forsaken, можете, разбира се, да го последвате навсякъде в социалните мрежи. Марио, Asus ROG, истински господин Гамен, господин Малинов от град Пловдив, истински домакин. Как сте? Супер. Как? Приятно ми е да ви приветствам в моя град. Така? Личният ми град. Личният ти град. Да. Купи си го? Да, си го купих оняде. Ясно. Добре. Какво може да... Господин Петко Толев, разбира се, този невероятен, шарамантен, магически човек. Виждам, че се е заиграл с някакви мишки, тъй че феновете на Glorious могат да се зарадват именно на това място тук. Да ползват... Може да пробва всяка една мишка на Glorious. Точно така, могат да ползват от Model O, Model O-, Model D, Model... Какво друго имаме? O-? Да, точно, значи изброи ги. Нека обаче да видим какво се случва и нататък. Ето тук е голям бар, който нямам никаква идея какво ще се случи, честно. Най-вероятно. Така, тук... Готини хора, както виждате, банерите на нашите партньори вече са разположени и една от любимите зони на Марио, както и на най-вероятно на много хора от вас, е именно ROG зоната, републиката на геймерите, където ще можете да тествате невероятни машини, невероятна периферия и страхотен хардуер от бранд номер 1 в Европа, нали така, господин Прокопиев? Оп, натиснах нещо, то е заключено, всичко е наред, нямаме проблем. Разбира се, друга забележителност, която може да видите тук е един невероятен актьор. Той се бори за Скер, после ще пее в Златния Орфей и най-вероятно с Тони Димитрова ще изпее Бургас и морето. Плюс това съм доктор, кардиолог, полицай, гангстер, мафия в реалния живот. Съм много опасен човек, съм по принцип. Не се бавите с мен. Наистина много опасен човек. Аз наистина усещам така студенина до него, но всъщност той е изключително добър сърцат. Невероятен, шармантен. Чао, вече. И това е така. Български контент креатор, естествено и Перси Арми, може да последвате абсолютно навсякъде в социалните мрежи. Да, това е поне 50 ръка. Роберто Карлос стил прасец. Таланта на Роналдо, въобще какво може да добавим към вашия образ? Таланта на българския футбол съм аз. С 5 мача в кариерата. Професионални или полупрофесионални? Аматьорски. Добре, ние продължаваме напред тогава, разбира се, с друг така виден представител на футболните онлайн умения, Мартин Пенев, който е тук, виждате, атлетично момче, часовници, хубави жени, какво още, коли, еми да. Жени? Той е само една жена, бе. Да, аз това казах, около теб се... Да, ме добре, е дръпния тук при нас. Тя е срамежлива, няма се... Няма поглед още върху нещата, ма иска бач триата. Колко... Иска един бач, точно така. Колко професионални матча имате?
Много. На FIFA или по принцип в професионалната си? По принцип в професионалната си кариера. Над 3000. Да. И той наистина е невероятен. Аз много имам. Наистина и много голове, освен всичко друго вкарвам, да. Тъй, че аз съм голмайстор почти всеки път между другото. Бележиш, да. Бележиш. Всеки път. Всеки път в... Нямам загуби, само победи имам. Добре. Аз загубата не я познавам като цяло, не знам какво е това. Така е, еми, ако искате да промените това, може да заповядате на Gaming Hardware Weekend. Ние продължаваме напред с следващата зона, където всъщност тя те първа ще се случи тук. Може да тествате друга периферия на друг наш партньор, а именно TT Sports. Тук до мен минава Юмрук 23 Fista. Тео, заповядайте от тук да ни разясниш. Тео, може да откриете на зоната с PlayStation-ите. Там ще се случи турнир по какво? Mortal Kombat, Street Fighter и FIFA. Точно. Така че забърквайте се. Какво може да пожелаеш на хората, които гледат това нещо? Да се нацепите дори и когато, дори да сте тук, дори да не сте тук. Ние сме с вас, вие сте с нас. Обичаме ви. Ето такива готини, позитивни и усмихнати хора може да откриете в екипа на Gplay и не само. Та да се върнем тук, периферия на TT Sports. Наистина ви казвам, има много добри попадения, аз като човек, който е фен на периферията. Продължаваме напред. Това видео ще стане направо Властелина на пръстените 2. Мариански, който носи мониторите за главната сцена. Тук имаме зоната, която все още се подготвя на друг наш партньор, а именно Xtrfy. Можете да видите... Днес пуснах видео в моя канал за GP4. Тук на Gaming Hardware Weekend ще може да тествате всеки един от четирите варианта на този пад на нашите партньори от Xtrfy и да разберете защо според мен те за сега нямат грешен ход в производството на периферия. Нали, освен че ще може да тестате периферия, ще има и готини компютри, които може да откриете в gplay.bg и да се насладите. За тези от вас, които няма да могат да дойдат тук и да си купат нещо на преференциална цена, не дейте да забравяте, че на gplay.bg в момента текат абсолютно същите промоции, каквито ще се случат и тук на място. Тъй че ако нямате възможност или просто се притеснявате поради епидемията, можете да си закупите и да се възползвате от промоциите в gplay.bg, абсолютно същите евлата на приятелите от Gplay, които направиха така, че да може да и тези от вас, които няма да могат да дойдат, да се насладат, нали, на благинката, да има намаление. Тук други наши приятели от Bulgarian Tech Channel са се погрижили да организират ретрозона. Пичове, не мога да ви обясня колко е яко това нещо, защото тук ще може да играете игри от моето детство и най-вероятно от детството на ваши близки и родни. Имало е компютри, бе, стига глупости. Тук ще може да играете скандални заглавия и да се сблъскате с суровата реалност на това как е изглеждала периферията преди 100 години. Аз смея да твърдя, че чисто като ергономичност... Айде чак преди 100. Добре, преди колко години е това? 20. Преди 20 години, вижте, ергономията на продуктите продължава да бъде, според мен, много по-добра от сегашната в някои отношения, но... както и качеството. Виждате, че тук се ползва също много висококачествена пластмаса. За съжаление не са PVT капачките, обаче на някои клавиатури всъщност са. Там имаш Logitech. Да. Въобще виждате, че тук нещата се забъркват. Пуска се интернет. Какви игри ще мога да играят? Ян, коя тук кажи две думи, да не ви гона сега тук. Pac-Man, Space Invaders, Prince of Persia 4D, Star Wars Racer, Warcraft 2, Star Wars Racer, Doom 9.5, Brulwar, го чувам. Brulwar, естествено, Hexen 2. Все класики. Да. Общо Warcraft 2. Warcraft 2, уау. Тъй че да, заповядайте, имаме и ретрозона. Почти към края, само на дясната част на залата, ще открием и конзолната част, където, както вече Тео ни каза, Street Fighter, Mortal Kombat и FIFA. Всичко това тук ще бъде администрирано само от хора, които наистина разбират това, което правят. Гатачето е истински бог, знаете, в конзолите и той ще отговаря за дух. Време е да стигнем и към главната сцена, където ще се разиграват двубоите между въпросните готини хора, които са част от екипа и разбира се тези от вас, които бъдат избрани от самите нас. Нашите партньори от Протехника също се погрижили нещото да изглежда наистина скандално. Няма да се качвам горе да преча на хората,
да си действат, но наистина ни очаква много, много интересни сблъсъци на Valorant, на Counter-Strike и на League of Legends, да, където Перси ще играе League of Legends. Смисъл, това ще е наистина класическо. Класическо. Тук са нашите Grandmaster Стойков, един от господата, които ще се включи в хардуерното състезание, заедно с Setup One и Тариус от Clasher Stack. Разбира се, фичеринг Дон Брутар, който ще бъде нещо като арбитър или може би скрит участник. Не се знаете, първо ще разбереме. И продължаваме напред към другата част на залата. Разбира се, светлината. Много готин човек. Отново от нашите приятели от Динакорд. Големи екрани. Истински господа професионалисти тук на пулта. И стигаме до коментаторското място, където господин Босев е обособил всичко и е направил както трябва да бъде. Тук интересно, само искам да видите колко интересно е съхранена периферията, която ще използват нашите коментатори Диги и, разбира се, Марто Пенев. Виждате колко... Това е един от проблемите на wireless периферията, която трябва да я пренасете. Но общо взето тук ще бъдат коментаторите, тъй че те ще допринасят за това вие да усетите още по-силно атмосферата на Gaming Hardware Weekend. Тук е рейсинг зоната. По-интересното е, готини хора, че нашите приятели и партньори от Logitech са се погрижили най-новият им вулан G923 да бъде наличен. Това е с най-новите технологии в света на гейминг вуланите, събрани в тази седалка, където нещата наистина ще бъдат сериозни. Ван Катарачев ще бъде. Ето го и Дон Пепи. Винаги е позитивен, както винаги е изключително. Направо ме зареди тук, що. Ван Катарачев е тук отговорник какво е Project Cars 3. Какво е Project Cars 3? И какво е Best Lab? Какво ще, да, как се състезават? Най-добра обиколка, най-добро каране въобще. И какво печелят? Ми, изненада. Добре, тества ли новия вулан на Logitech? Ми още не съм. Но ще го тестваш? Добре. Ами да, заповядайте, Ванката е наистина един специалист в карането на газари, затова забърквайте се. Тук е и въпросната хардуерна зона, заедно с господин Гаджев, който вече е подготвил своето PC специално за това събитие, което виждате, че има толкова много лего, че направо ми се приисква да си поиграя малко. Върнах ли те във втори клас? Моля? Върнах ли те във втори клас? Да. Върнах ли те във втори клас? Не, малко по-голям бях. Което е... Но е да. Така, Ванката и целият екип на Сетъпън. Ето, то нож вече става легендарен. Вие ще се подвизавате тук. Знаете ли какви ще бъдат предизвикателствата? Само, че има една голяма кутия, която аз искам да си взема. Сега ще видим. Виждам тук една кутия, която също бих прибрал, ако беше бяла, за да мога да я нарисувам еднорог отпреди, да я плясна RGB. Смисъл, абсолютно гавра ще правим с всичко, което пипнем, така че ще Не мислиш ли, че на нинджа кутията е достатъчно? Искам да кажа, здрасти, малко в телевизията съм. Никога не е достатъчно. Особено, кой да знае моята стая. Не. Абсолютно, да. Там има твърде много играчки, човече. Смисъл, твърде много фигурки. Никога не е тумъч. Няма такова нещо като тумъч. Аз само имам един въпрос. Имате ли такъв маушпад, който има гърди? Не. Такъв аниме? Аз имам, а не го ползвам, много е неудобен. Не, то няма значение дали е удобен или не. Просто трябва да го имаш. Не, имам един с гърди, имам един с задника. Кой си избираш? Веднага ти го праща. Ванката вече е... Има един дълъг малък спад в шкафа, намерихме, вика, че не иска да ми каза колко ползвам. Добре. Ами да, общо взето наистина доброто настроение и хубавите шеги ще бъдат предимно тук на тази зона. Като най-накрая стигаме и към турнирната зона. Както виждате, подкрепена от нашите партньори от BenQ и Logitech отново, където ще се случат турнири по Counter-Strike, по League of Legends и по какво още е господин главен админ? Fortnite. Fortnite? Шегуваш ли се? Не, наистина ще има турнир по Fortnite тук. Това е невероятно, магическо, шармантно, вълшебно, все едно съм в Хогвартс. Абсолютно, оставете един лайк и цъкнете към банката. Добре. Общо взето, да, знаете какво да направите, ако не сте го направили, направете го. 144 Hz, много добри монитори, GTX карти,
Много добре, но наистина много добре. Периферия, която виждате на килограм. Въобще всичко това е направено с цел вие да се забавлявате, вие да се чувствате добре дори и в тези тежки времена на пандемия. Както виждате, между всичко има огромно разстояние, за да може да не се притеснявате. Насякъде има дезинфектанти, ако обърнете внимание. Ще има хора, които се грижат за вас да дезинфекцират всяка една зона, след като някой е ползвал. Ще има и маски на лицата на всеки един от екипа. Въобще, ето го и Павчето. Ела тук, Павче. Ела, приятелче му е. Това е онзи господин, който свири на гайда в Варна миналата година. Как е, Павка? Много добре, човек. Лудница, супер. Какво би казал на хората, които са в момента гледат това видео и се чудят дали да дойдат или не? Как така да се чудят? Нали? И аз това им казвам. Няма какво да стане. Идвайте тук и лудницата е пълна. Ето това е. Мерси много, Павка. Ние продължаваме. Имаме тук най-новите столове, които се предлагат. Ванката си мисля, че не им знам моделите, но се объркал жестоко. Така, имаме S300, който е на Nitro Chairs, който, да ви кажа честно, не бях пробвал, но сега ще пробвам и мога да кажа спокойно, че е един наистина качествен текстилен стол. Другият, който със сигурност съм го ползвал, но много ми напомня на салона на моята любима марка автомобили, именно Mercedes, с тези вафлички и ромчета, мога да седнем на то Nobel Chair, който наистина смърди на пари, пичаги. Смърди на пари. И даже вижте какво има. Много наподобява моето лого. Нали, брутаре, сещай се. Само да кажа, нали. Виждате, честно да ви кажа, ще можете да дойдете, да го ползвате, да го пробвате, да видите за какво става въпрос. И в средата да се насладите на още нова периферия, където бате Мити ще ви запознае с новите неща от Color Master. Новата периферия, кърв монитор на Gigabyte, неговата любима марка, нали така? Не. Знам, подхлъзвам те. Коя ти е любимата марка? Ето е там се намира, Asus TUF серията. Asus TUF серията, ето дайте да я видим и нея. TUF серията е неговата любима, а пък аз тук мога да видя и нещо мое любимо, а именно тези GSR патчета на Zowie, които буквално са трудни за намиране в момента. Един от най-правите падове, които съм виждал, селерите с две оптични свичове, мониторът, който ползвам вкъщи, ако искате да видите какво означава 240 Hz с DIAC технологията, може да заповядате. Виждате тази прекрасна малка кутийка, която е нагрухана с много интересни неща. Бата, видите, знаеш какво има вътре или нямаш никаква идея? B450. 1660 видеокарта. 1660. При това. Така, супер. Процесора е Ryzen 5. Това е Ryzen, в смисъл AMD based машинка. Идеално, значи можете да дойдете. Да, изцяло Asus TUF и да се насладите. Това, между другото, е плексигласово, но изглежда много добре кутийката. Ето аз, дори аз, като част от цялото това нещо за първи път я виждам и съм наистина много впечатлен. Марио отново тук минава покрай мене. Ами общо взето това е готини хора. Аз наистина не знам какво да ви кажа. Виждате, че всеки има задача, всеки хвърчи наляво надясно, всеки може да намери нещо за себе си, дори и играчките Funko Pop. Тъй, че не знам какво ви кажа. Много ще се радвам да се видим.